лошо условие, за съжаление. Много малка клетка и двама. Последните ни дошли мечки в парка от Украйна. Те са най-малките обитатели на парка на 8-годишна възраст и при нас са дошли, тъй като капацитета в парка в Украйна е бил пълен и ние имаме място, затова ги приехме скоро. Дразни мечките само. Така, 48 часов полет. Неопоени. Да. Мечките идват при нас от една зоологическа градина, която доста зле са ги държали. Като цяло малки клетки. Флоренция в момента се опитваме да я излекуваме, тъй като походката ѝ е толкова зле, защото тя е държана в толкова малка клетка, че не е имало мястото да ходи. И реално тя не знае как да ходи. Ходи толкова зле в момента, обаче надявам се, че състоянието ще се подобри. Гордо на испански означава дебело. И да, мисля, че се сещате откъде идва името му. Една идея по-слаб от Станди, който видяхме, той е 380 кг. Да, почти най-тежкия. Тук отдясно също може да видите няколко опита за естествени барлоги. Както казах, на времето те не са знаели, че е трябвало да изпадат в хибернация през зимата. Те не са имали и условията реално, за да спят през зимата. Хибернацията е много важна част от живота на мечката. Затова нашите мечки, почти всички вече, спят зимен сън. Копаят своите барлоги и спят от декември до към март-април. А как им да го направят това? Виждат от предишните? Една от нашите танцуващи мечки, като се личи, виждате по носа ѝ колко е разкъсан. Това е мястото, където е стояла на времето халката. Толкова болезнено, че до ден днешен това не може да зарасне. Да. Много добре. Движението, което прави в момента, се нарича стереотипно поведение. Тя проявява стереотипно поведение, което вярваме, че се е проявило откакто е била танцуваща мечка и толкова пространство ѝ е позволявало да се тенджира, да изминава или клетката, в която е била задържана. Като травмата е била толкова голяма, че до ден днешен тя си го спомня и неосъзнато тя продължава да го прави. Въпреки, че толкова време вече е при нас. И за съжаление това при по-възрастните мечки, тези, които са били повече време танцуващи мечки, е почти нелечимо. При тези, които са били по-малко, чрез различни игри, енричмънти ги наричаме, може би виждате дънера долу. Той се пълни с храна и целта на мечката е да се покатери, малко да го изуми и да си потърси сама храната. А не всичко да е наготово, нали, поне до някаква степен да се мъчат да си потърсят храната. Също така мажем мед върху дърветата да се покатерят, да си го забавят. Имаме изкуствени кошери и доста различен тип от такива играчки. Може би долу видяхте от лявата страна имаше една голяма топка. Тя е със същата цел поставена, за да може по някакъв начин да ангажираме тези мечки и при по-малките действа и тази стереотипия се намалява. Обаче тук възрастните вече тук нямаме 7 минути. Да. От тази страна има? Айде групата. Има и от тази страна, ей къде? Има от тази страна. Ей къде? Това отиде беше. Аз не видях да има. Ей къде е тук на мен? Къде беше там? Ей сега отива на долу. Видяхте ли? Аз си виждам. Ей, как да не грешиш? Третата не е, защото не искам да не. Къде? Къде? Трябва да се надвиш малко. О, как скача.
Най-голям. Каква е тази камера? 360 градуса. Не се снимаш в нея. Камера. Инста. Не, GoPro. Е, тук отдолу имало една. Ама аз не виждам. Очи будка буква. Дайте я. Ето е там. И аз. Къде? Ето е там. Да, тя е излязла. Очаква по-далече всъщност. И аз. Не, че това не е стига.